Най-мощният автомобил в България е хасковски. Това е тунинговано Audi S2. Негов собственик е Атанас Атанасов. 751 са конските сили на колата. Тя спечели състезанието Дино Куин столицата. Повече от 5 години е продължило тунинговането на двигателя на колата. Тя е произведена през 1992 година. Мощността е качена 5 пъти от фабрично произведения двигател. В момента се правят нови подобрения на купето. Очаква се автомобилът да стане освен най-мощният и най-бързият в България. В неделя бяхме на състезание в София за най-мощен автомобил. Измервате на динамометър, на Дино, машина, която измерва мощността. Рекорда беше поставен миналата година, 746 конски сили на колелата. Ние го продоборихме с 5 конски сили, 751. Още същия ден хорихме и на друго Дино, където направихме и 810. На мотора 751, някъде са около 900 конски сили. Вече наближаваме 1000. Да се надяваме за напред и да прескочим и 1000. Колко ти струваше това, ако не е тайна? Отдавна сме минали 100 000 вече. И за напред продължаваме сега за следващите състезания, ще правим цялата карбонова отвънка, понеже там се гонят също и килограми. Колкото е по-лека, толкова по-добре. Тръпката не може да се опише. Особено на по-мощните автомобили, примерно като моя. Аз участвам в най-мощните, където са в клас С. Той е най-големия клас, там са най-бързите. Не може да се опише тръпката, трябва да се усети. Ти учиш право. Да. Защо такъв интерес към колите при положение, че си бъдеш юрист? От малък още. От малък ме влекат колите и така едно време имаше един филм Бързи и яростни, оттам почна цялата работа. Те тогава и започнаха да наблягат на този спорт тук в България, драг рейсинга. И почнах да ходя в София на състезанията и оттам вече тръгна манията още повече. Следващото състезание на Атанас Атанасов и неговото Audi е в началото на май в Сливен. Проблемът и тук, като за всеки спорт, са спонсорите.